Всяка зима е едно и също. Хората започват да боледуват, аптеките се пълнят, а решенията често се взимат на база слухове и без реална компетентност. И затова резултат от превенцията и самолечението почти липсва. После по телевизията ни казват: има вирусна епидемия и маските започват да се връщат. Ти автоматично слагаш маска. Но това наистина ли е най-разумната реакция? Или е по-скоро психологически комфорт? Нека заедно стигнем до истината. Не с паника, а с научни факти и здрав разум. Вирус ли е всъщност основният проблем? Това, което повечето хора не осъзнават, е следното. Вирусите рядко се хващат от нищото. В много случаи ние вече си ги носим в себе си, без никакви симптоми. Какво означава това научно? Много вируси могат да останат летарни или да циркулират на много ниско ниво, без да предизвикват болест, докато имунната система ги държи под контрол. А ето какво се случва през зимата. При студено време локалният имунитет на лигавиците отслабва. Кръвообращението намалява, защитните клетки реагират по-бавно. Това не създава вирус, а му дава възможност да се активира. Затова не става дума за хванах нещо отвън, а по-скоро за нещо вътре в организма излезе извън контрол. Най-честият реален сценарий. Студено време плюс отслабен имунитет. Активиране на вече наличен вирус или лек вирусен дразнител. Темата за вирусите е дълга и заслужава отделно видео, което скоро ще направя. Всъщност, бактериите са по-честия виновник за боледуването. Тежките симптоми обикновено не идват от вирус, а от бактерии, които вече живеят в нас. Ето и някои чести примери. Стрептококус възпалява гърло и синуси. Това са бактерии, които попадат в устната кухина и носа без да причиняват симптоми. При отслабен имунитет или възпалени лигавици могат да причинят ангина, синузит или фарингит. Някои щамове могат да се разпространят бързо и да предизвикат по-тежки инфекции. Стафилококус, носоглътка и кожа. Когато имунитетът е слаб, те могат да предизвикат инфекции като фурункули, рани или синузит. Някои щамове са по-агресивни и могат да причинят системни инфекции при рискови индивиди. Клепсиела възпалява дихателните пътища и червата. При отслабен имунитет може да предизвика пневмония и инфекции на пикочните пътища. Тези бактерии са известни с това, че могат да причинят тежки инфекции в болнична среда. Листерия. Листерията е бактерия, която обикновено идва от замърсена храна, като попада дори в кръвоносната система и респираторните пътища и органи. При отслабена имунна система може да доведе до тежки инфекции, включително менингит и сепсис. Особено рискова е при бременни жени, новородени и възрастни хора. Кандида е гъбичка, която обитава устата, вагината и червата като част от нормалната микрофлора. При отслабен имунитет или нарушен баланс на микробиома може да се размножи и да предизвика кандидоза, инфекции на устната кухина, вагината или стомашно-чревния тракт. Геотрихум е гъбичка, която обикновено е безвредна, но се активира при нарушен микробиом или отслабен имунитет. Може да причини локални инфекции в устата, червата или кожата. Най-често проблемът е вторичен и се появява при вече ослабена защита на организма. Микоплазма пневмония. Това е бактерия, която често причинява леки до умерени респираторни инфекции, известни като атипична пневмония. Разпространява се чрез въздушно-капков път, но симптомите често са по-леки от класическата пневмония. Суха кашлица, умора, понякога треска. При ослабен имунитет или в комбинация с други микроорганизми може да влоши състоянието на белите дробове и да предизвика по-продължително възпаление. Присъствието на тези микроорганизми не се усеща, докато имунната система е силна, микробиомът е в баланс, а лигавиците са добре кръвоснабдени. Когато тези условия се нарушат, бактериите и гъбичките се активират и причиняват възпаление. Защо симптомите тогава са по-тежки през зимата? Не защото има повече вируси, а защото вирусът е само спусък. Бактериите се възползват от ситуацията, а възпалението става по-силно и по-продължително. Затова хремата, кашлицата, температурата са резултат от вторичен ефект, а не от първоначален вирус. Проблемът в повечето зимни заболявания не е какво сме хванали,
А какво вече носим в себе си и в какво състояние е бил организма, когато студа и стреса са дали възможност това да се активира? Предпазва ли реално маската? В операционната маската има конкретна и ясна функция да предпази пациента да не попаднат в отворената рана бактерии, гъбички и микрокапчици слюнка. Затова маската се носи кратко в стерилна среда при отворен кръвен поток. И след операция се сваля веднага. Какво реално прави маската в ежедневието? Научно погледнато, маската може да намали разпространението на едри капчици при говор, кашляне и кихане. Тоест, пази околните до някъде, но не е стерилна бариера. Не може да спре аерозоли напълно. А помага ли на този, който я носи? Тук нещата стават по-интересни и по-малко известни. Ето какво се случва при 10-20 минути носене. Издишания въздух е влажен и топъл и маската се превръща във влажна среда с органичен материал от слюнка и клетки от лигавицата. Това са идеални условия за размножаване на микроорганизми, които вече живеят в носоглътката. Същите тези стрептококи, стафилококи, кандиди и други патогени, които вече изброихме. А при дълго носене, микроорганизмите се натрупват върху маската и част от тях се реинхалират. Локалният имунитет на лигавиците може да се натовари допълнително. Това не означава, че маската разболява автоматично, но означава, че не е безобидно, ако се използва неправилно и постоянно. Маската е инструмент със специално предназначение. Тя може да намали разпространение на капчици към другите, но не е предназначена за продължително ежедневно носене. Особено без смяна, хигиена и реална нужда. Истината е, че ако искаш да се пази с маска от вируси и бактерии, това е като да говори за вълка на масата, а той междувременно да си хапва агнета в кошарата. Заплахата почти винаги е вече вътре в теб. А истинската защита започва с подсилване на имунната система. Но преди да избягаш до аптеката за хапче, е по-разумно да изгледаш това видео. Тук ще разбереш как реално можеш да подсилиш имунитета си, дори когато вече си болен.